Здравейте! Здравейте ви, бокс! Ако колкото можеш, ще се опитам да направя интересен филм. Човек, Снимаш ли? как се казваше? Как се казваше? Арайон. Какво? Ето снимаш ли? Арайон се казвам. Я напиши нещо в чата. Чакай да Нещо напишеш ладно. нещо в чата. О, има кредиал едно. Аз ти бе. Тъпа. Арай. Абе, кой си ти бе, кажи? Арайон, ама ми ладна. Да, но. Чакай, чата ма изгони. Не. Теб ли бе? Да. Спрете такова човек. Снимай, че ми прави ладно. Човек, аз малко тогава ще... Кажи ми, когато започва този сериал, ще поиграем малко на стоп, приятел. Добре. Чай, това пуснат само, че заради да бъдат започнат може да... Тя в момента чакай да разбера къде съм. Ох, тук много ладно съм, приятел. Ти да лошо тъй, бе. Ето го махам. Ето що. Дай ми готово вече, няма да ма тази. Прави ли са сервера? Чакай, аз искам едно нещо. Не. Ох, малко искам тази ми лаги. Тя мисля да спра клипа и да видя дали мога да го обработя. Това е. Чао.